Ако всички наши вчера и всички наши утре водят към смъртта, то животът наистина се обезсмисля. Всъщност, това е една от гениалните провокации на Шекспир. Въпросът е какво да направим с нашето днес. Живота трябва да се живее днес. Да бъде побеждава ден след ден. Тогава нашето утре ще придобие смисъл. Сядам да попълвам писмото. Дайте идеи за провинения. Говоря в строя. Бездарно друго. Шуш на строя, както си е, така пиши. Виж, тук има нещо. Шушумуша и дисциплино развален строя, нали? Пиши също, че си добре, че редовно си изяжда закуската и че им се е родил внуче, само че без това участие. Това съм го писал в увода на първо място. И пиши, че веднага съм изтропал на директора всичко, което си ми шушумушил. Ами, и Олег, нали ти е душичката? Не, защото не му казах цялата истина. А колко му каза? Половината? А, той си знае. Четвъртина, осмина. Баща му от малък учи как се става шеф. Родил съм се научен, бе пръсбегунек. Дале да бъдеш мъничко предател. Без късто ви раздори. Нали сме приятели? Само добър приятел става качествен предател. Клас, мирно! Заповядайте. Мистер Найденов, ученици. Извинявай. Днес пак ще се говори на български. Пукай тая круша, бе, какво е галиш? Не ми е интересно. Как така не ти е интересно? Кое не ти е интересно? Нали трябва да сме силни? Силни трябва да сме, за да се оправяме с този живот. Доктор Фостер е тръгнал за Глостър. Пораният дъжд джапал сам, но плюснал се в локва и цял се измокрил. Така и не стигнал до там. Каква е тая глупост, бе, Хеми? Английска песничка за деца. Така ли е, Холден? Викат ми сър Джон, Хеми и Съни. Казвам се Иван. Ето това е отговор на Холден. Така може да се държи само Холден Колфилд. Не дам възможност на един от нас да стане предател. Ти пък какво искаш? Те нали бабата и лелята, те нали казаха, че... Какво бабата и лелята, бе? Какво съм казал? Ти дежурен! Прокос, стига си се въртял, че ще падне тавана. Ще пишем извинително писмо на Иван. За преподписване от другаря директор. Кой си? Птиче! Я тихо! Тихо! Какво става тук? Ако се учат министерство, знаете ли какво стане? Всички ще ви изключат. До един! Я отстъпи. Какво е това, бе? Битъл си. Темпо, темпо! Ще се намериш темпото, което ти позволява да говориш. Повече не ти трябва. Виж, тренирането организъм е друга работа. Той има нужда от рекорда. Стреми се към него. Трябва му нов и нов и нов рекорд, за да живее, за да върви напред. Иване! Пак я, горе пушам. Дими, целият град ни гледа. Този път ще се изключваме. Пак ги изпрати за зелен хайвер. Какво ме гледаш като теле? Хайде! Кажи им да се измитат. Нали аз ви събирам фасовите зад комина? Хайде! Хвърли цигарата, кратен, сега ще дойдат. Нека я дойдат, аз пуша. Не се подри прозрачен си ми. Тая цигара ми е подарък, бе, копеле. Смисъл на опасното. За целта се
8. Забранява се настоящите разпоредби да бъдат обсъждани, тъй като... Какво става тук, бе? Мирно, Парасков! Бързо, бързо, всички в клас! Всички познайте! Каква е тази суматоха? Вие двамата на соци си изтъпали отпред! Има кръвоизлив. Иване, тя не те обича! Не може да обича! Тя е студена кукла! Тя трябваше да се бори за любовта си, а не го направи! Тя не те обича! Не те обича! Не те обича! Чуваш ли? Не те обича! Без дрехи, по-топло ли? Твоя приятел ми каза, че ако тренирам като него, мога да стана световен шампион. Той къде е? Замина за Глостър, при доктор Фостър. Кога? Вчера.